Здравейте! Аз съм Рос и сега ще ви направя ревю на това водно пони Twilight Sparkle от малкото пони филмът. Ето как изглежда нашата любима Twilight Sparkle, превърната в водно пони, тъй като във филма се превръщат за малко понитата в водни понита. И тя запазва своите Обикновени характеристики, които са коса в розово или лаво, също така тя еднорог с бледо-лилава кожа. Ето как изглеждат очите и също така лицето, ушите и носът са малко по-заострени. Това е част от новите тела. Също така рогът ти е малко по-голям. Също нещо, което има при новите тела. Двете купица отпред са и вдигнати. Ето така. Крилата и са с различна от нормалната форма. Те са по-издължени. И са по-дълги. Изглеждат ето така. Сладурският и белек в този случай се намира върху перка, която излиза от опашката и нейното коремче и там където би трябвало да опашката е покрито с брокат. И ето как изглежда опашката и опашката на русалка всъщност е нормалната опашка, която имат, само че превърната такава и тя е направена от полупрозрачна пластмаса, в която има брокат. И от едната страна са нарисувани кичури в розово и тъмно лилаво. Опашката може да се движи нагоре, надолу и да се върти. Също така главата и може да се върти. Тя идва е и със сето този перлен гердан, в ярко розово, който е мидичка и може да се отваря. Вътре има перла. И тя може да стои изправена на опашката си. Ето как изглежда и котията отгоре са нарисувани героите в стилът на филмът. Има малкото пони филмът логото, също така препоръчителната възраст плюс 3 години. На картинката пише съкровище вътре, но тук герданът изглежда, че е полупрозрачен от пластмаса, в която също има брокат. За съжаление на оригинала той не е така. Отдолу има картинка на Twilight Sparkle в стилът на филма и пише Twilight Sparkle водно пони. Отстрани има сладка нейна рисунка и отново Логото. От другата страна също и всъщност май са една и съща рисунка, обърната на обратно. Отзад пише името на Twilight Sparkle. Тук пише, че играчката не е... Про не е предназначена за игра във вода, което е странно, тъй като няма батерия или нещо такова. Отгоре на котията пише Twilight Sparkle обича да сияе и също така има един от тези стикери, които блестят. Ето тук. И пише малкото пони или се показва едно пони. Това е нещо като стикер за автентичност и новото поколение 4,5 идват с него. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта посетете канала ми, харесайте, коментирайте и се абонамирайте.